Ето какво ще подари за Коледа на своите близки наш клиент. Първият комплект е за спалня с долен чершав с ластик и допълнителна юрганска торба. Десенът е с пъстри цветя и се превърна в един от най-предпочитаните ни десени, заради своята пъстрота и свежест на цветовете. Вторият ти избор е за един от най-търсените ни десени – памучен сатен в цвят сив графит, включващ две калъвки, долен чершав с ластик и юрганска торба. Като важно е да споменем, че всички комплекти са изработени изцяло по размери на клиента. А за финал оставихме истинското бижу на поръчката. Спален комплект от висококачествен памучен сатен, създаден с внимание към всеки детайл, с флорални мотиви, придаващи жив и топъл акцент, с усещане за лукс и красота в дома. А тъй като иска да зарадва своите близки, ние решихме да зарадваме него. Подготвихме специални подаръци като знак на благодарност за това, че ни позволи да бъдем част от този жест. А ти реши ли какво ще подариш за Коледа?